Кое е това животно? Кое е това животно? Кое е това животно? Нарича се Кудин. Alhamdulillah, look at the way I managed to stack it up. MJ. Кое е това животно? Кое е това животно? Чеченица! Кое е това животно? Чеченица! Нарича се Кудин или по-известен Бънди. Чеченица! Бонди чеченица! Най-големия. Инвалиди не пият, който се не бава с мени, ето така стане. Давай, бе! Давай, бе! Давай, бе! Ти си, бе! Нарича се Кудин. Кое е това животно? Или по-известен Бънди. Здраво, парите са като вестници, а видно са смейки. Чеченица! Чеченица! Ай! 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 Чеченица! Аз съм Фергена. Хора, няма защото съм никакъв ерген. Аз не съм ерген. Имам жена, имам деца. Държа на жената, държа и на... Което е животно? Чеченята! Което е животно? Чеченята! Казва се Кудин! Което е животно? Чеченята! Който се не бава с мени, ето Let him cook now! Let him cook! Съм го... Не човешка сила, чеченска! Кой си ти, бе? Чеченица! Кой? Чеченица! You now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top, then get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it comes to the shit. After you woke up and sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'm melt in your mouth, girl, not in your hand. To the end of the show. Кое е това животно? Сузука! Кое е това животно? Сузука! Чакам чеченица, ще му правя дойсо! Най-големите обиди във всяко едно българско училище за 2023 година. Част 2. Номер 1. Бета Кък. Това е човек, който не може да се вземе сам решенията и много често е чехлю. Номер 2. Прокиш. Така се викат от момиче на момиче, все едно ти за нищо не ставаш, ти си прокиш. Номер 3. Кики Пръч. Тя е синоним на така известната обида в Северозапада пустиняк. Номер 4. Папун. Това е човек, който е грозноват. И номер 5. Покемон. Това е човек, който е дребосък и е никаквец. Натисни плюс, ако си чувал някой от тези обиди в твоето даскало и напиши в коментарите коя последно използваха върху теб. Кое е това животно? Чеченица! Кое е това животно? Чеченица!
Чеченец, я кажи какво се крие в твоята чанта. Добре, ще ви дам тайната, понеже ще ме питат какво се крие в моята чанта. Ето какво се крие в моята чанта. Then touch me. Bake it up, bake it up, bake it up, bake it up. No, I have to bake it up, bake it up, bake it up, bake it up. Alhamdulillah, look at the way I managed to stake it up. MJ. Hi, baby. Hop in the lamb. Здрасти, братле! Дай ми едно голямо Балкан бурито за чеченеца. Веднага чеченец, Ахмат Сила, идва при тебе. Ето чеченец, най-голямото бурито, Ахмат Сила. Братле, бурито трябва още да порасни. Много мънички. Вкусни са много, брат, ама трябва ми 100 000 бройки още. Братлета, колко прива сметката? 450, брато. Няма значение, ети 5 бона. Чеченски Бакшиша за тебе. Чеченски бакшиши. Чеченски бакшиши там. Чеченеца. Така са пазари. Айде да си тръгваме. Хайде да ги взимаме. Взимаме си нещата и да си тръгваме. Пак ще дойде. Чао, момчета. Пак ще дойде. Айде.